съвета на една майка на страничен полицай. Пратихме в последния му път един достоен наш служител, който изпълни дълга си. Това, което мога да кажа, е, че извършителите са заловени. Работи се интензивно с тях от турска страна и имаме уверението, че разследването е напреднало и много скоро ще имаме отговори на всички въпроси. Изключително изручително бих казал, по никакъв друг начин не мога да опиша това, което е станало. Човешко същество не може да подходи по начина, по който е подходено спрямо полицая. Не мога обаче да се съглася, че с критиките, които се отправят в последния ден към ръководството на МВР, аз заварих гранична полиция в изключително тежко положение. Първия ден дойдох тук, за да покажа, че положението е тежко и че трябва да се справим с това положение. Похарчихме огромен ресурс. Никога последните години много наброй министър на вътрешните работи не е стоял толкова близо до служителите, за да бъдат разрешени техните проблеми. И не може проблеми, създавани през последните 10 години с намаляването на щата на гранична полиция, с изграждането на едно нефункционално бутафорно съоръжение на границата, с системното занемаряване и подценяване на техническото обезпечаване на тези хора, да се пренася върху действащото ръководство, което от първия си ден направи поредица действия, дори не мога да ги опиша всичките. По-скоро става въпрос за хора, които се занимават с друг тип престъпна дейност, но за да няма спекулации, не и разпространение на наркотици, защото и това се въртеше в медиите. Каква посока сте пак? Тези хора са извършвали престъпления на територията на Турция. Извършвали са престъпления най-вероятно по отношение точно на мигранти. И в един момент са решили, че някой им пречи да извършват тези престъпления. Задържаните са турски граждани. В голяма степен е ясно и какво точно са направили и какви са били мотивите им да го направят, но тъй като е следствена тайна, от уважение турските колеги споделиха с мен тези обстоятелства, но не мога да ги разкривам на този етап, съжалявам. Появи се информация, че са намерени